искам да представя сега моя добър приятел и съработник Господа. Аз казвам пастор Илия, но всъщност той е апостол, защото през последни няколко години основа 8 църкви в България, се мисля, че 4 и 4 в Европа. 2 в Лондон, 1 в Ротердам и 1 в Германия. И аз го познавам от много години и просто невероятно вели как се разви като лидер и като служител на Бога, как се разгърна в началото, беше повече изцяло върху сферата на хвалението и той продължава да хвали Бога и прави невероятни неща. Неговите, той има прекрасни деца, прекрасно семейство с неговата съпруга Райна са тук, но има 4 сина и 4-мата са оженени, нали така, но невероятни. И Асен, мисля, че миналата година написа една феноменална песен «Бог прави път, ако не се лъжа». Нина Нова вика, може ли вика, аз не мога да му кажа да изпее песента, нали? Но тая песен толкова много ми служи Бог миналата година с нея. Тя има близо 500 000 гледания в YouTube. Уникална. И то за една година, ако не се лъжа, тая песен. И такъв хубав дух има в тая цялата мрежа. Аз миналата година, отивайки там, бях уникално отнесен от сърцата, от отношението да видя и можах да видя апостолското дело, което се върши по тези църкви. Сърцата, които се променят. И аз в много отношения мога да кажа, че имам много неща, които мога да се уча, да се развивам, но нещо, където съм много добър, имам нюх. Нюха ми, да имам нюх да видя какво Бог прави някъде и колко е чисто и автентично. И Бог много докосна сърцето ми и след Лондон аз му описах няколко седмици по-късно, виж, бих искал да дойдеш и да служиш, ако е възможно, началото на месец януари в църква Вдъхновение. И много се радвам, че той откликна, понеже вярвам, че всеки един от вас ще бъде благословен, да чуе невероятния му дар и помазание, което носи той като лидер. И разбира се, ние, аз двамата си говорихме с него, искаме да останем свързани за това, което Бог иска да направи в нацията. Той ще прави страхотна конференция юни месец. И знаете ли кой ще бъде тази конференция? Колко от вас помните Ебрахам Лайзина? Помните го, нали? На времето ние издавахме неговите албуми и така феноменален. И той ме свърза, докато бях в щатите, ме свърза и с Ебрахам си се чухме и говорихме. И просто е такава привилегия, благословение да може да бъдем заедно. Така че, слава на Бога за новите неща, новите връзки, новите взаимоотношения. Така че, пастор Илия, заповядай, нека Бога те използва и служи с това, което Бог е вложил. Ами, здравейте! Бог да ви благослови. Много се радвам, че пастор Калоян ме покани да слугувам на едни Божи хора, които просто вярвам, че сте ключова църква в нацията ни. Не знам кого оценявате. Понякога, когато хората са вътре в нещата, не виждат това, което хората отвънка виждат. Повярвайте ми. И дори понякога хората, които са вътре, не го оценяват така, както хората са отвънка. Това, което вие имате, просто трябва да го оценяват. Така че оценявам го това, пастор Калоян, за това, че си ме поканил. Между другото, искам само да кажа няколко неща за пастор Калоян. Не искам да го четвам, защото съм в неговата църква, обаче нещо ключово се случи в Англия, като си дошъл. Имаше нещо невероятно, който Бог отключи чрез тебе, чрез твоето проповядване, особено в първата служба. Толкова неща се отключиха, че много хора от църквата ни не просто бяха благословени, а буквално отключени. Буквално отключени в определени сфери и толкова съм благодарен на Господа да мога да имам тези взаимоотношения с теб и за бъдеще, защото повярвайте ми, виждал съм силни служители, които толкова лесно се провалят, че почнах да се притеснявам.
аз лично го споделих с пастор Калян, притеснявам се, ако това се случи на еди кой си, който е имал повече, който е знаел повече, който е бил по-сериозен от мен, а пък се случи на него, каква е гаранцията с мене? Затова просто смирих се пред небето и земята, както и пред пастор Калян, също пред пастор Ангел Пилев и пред други пастори и служители от България, както и извън България. Просто не се срамувам да кажа: помагайте. Помагайте на делото на Господа. Помагайте. Защото лесно може да започнем нещо, но колко от тези, които са започнали нещата лесно и добре, са завършили добре? Проблемът е, че лесно тръгваме. Лесни конференции. Лесни стартирания. И накрая някъде получаваме разбити семейства. Удари в църквите. Събаряне на авторитети. И похулване на името на Господа, за съжаление. Ето защо аз много вярвам. Няма да ви проповядвам за това, но просто ще мина покрай него. Ето защо аз вярвам, че когато Бог преди да избере Моисей да го изпрати да освободи израелтяните, той започна да го реформира. Погледна му обувките и каза: мръсни са, не стават за пътищата ми. Земята, на която стъпиш, е свята поради моето присъствие. Перифразирам. Така че обувките, ако са угодни на тебе, служителю, на Бога не са. Така че трябва да бъдеш готов да оставиш това, което на теб ти харесва. Номер две. Бог му каза: какво имаш в ръката си? Сякаш Бог не вижда какво има Моисей в ръката си. Бог му е казал: хвърли я долу тази тояга. Не е казал: постави я долу. Не е казал: подай ми я. Каза: хвърли я. Знаете ли защо? Точно в този момент, понеже преди това Бог е казал: земята е свята, поради присъствието на Господа, разбира се. И всичко това, което докосва святата земя, поради присъствието на Господа, знаете ли какво се случи? Змията напусна тоягата на Моисей, който говори, приятели, че най-талантливите хора в църквата, хората, които са призовани, имат таланти, призиви, за съжаление, понякога змиите се крият там. И затова трябва да сме готови Бог да ни коригира. Защото лесно е змия да се крие зад определен грях. Очевидно е, ще се покаеш, хората ще изобличават. Но когато змия се крие за талант, знаете ли какво се случва? Случи се това, което се случи на мен. Няма влизам подробности, казвам, че няма проповядам за това. Затова, моля ви, всички ние имаме тояга в живота си, като призив, като талант, това, което Бог ни е дал. Ако не позволим Бог да го реформира, няма да бъдем способни да бъдем полезни за нас, какво става за хората около нас. Тази тояга, която Бог я реформира, като изкара змията от нея, по-късно тя е станала жезъла на Бога. Не е вече тоягата на Моисей, а жезъла на Бога. Когато египтяните бяха зад израелтяните, а пред тях Червено море, Бог му каза на Моисей: протегни жезъла и кажи на хората да минават. Реформираната тояга, която Бог превърна в Божи жезъл, морето се отвори. Искам да ви говоря тази сутрин за живота на Аврам. Живота на Аврам, всички ние знаеме как е започнал. Чели сте за Аврам, но това, което Бог ми отвори очите да видя, че Аврам е бил ключов лидер. Не просто вярваш в Бога. Много сме вярващите в Бога. Но ключова личност, която може да отваря други съдби, е съвсем различна. Вярвам, че вашата църква е ключова, повярвам и пастор Галяна. Когато дойде в Англия, ти отключи много неща в живота ни. На църквата, като цяло на пророцки дом, бяха не просто благословения, страшно благословения. И това, което видях, че Бог
тази година, 23-та година, ще освободи ключови лидери. Между другото, мога ли пастор Борисова за малко да помогнеш, че Райна е в момента. Дай ни подарък оттам. Имам един подарък за вашата църква, пророчески, понеже говорих за това, че 23-та година Бог ще освободи ключови лидери в определени места на света. И затова реших да ви подаря това нещо на църквата в лицето на пастор Калоян. Вие сте ключови. Всеки един от вас е ключ. И вярвам, че тази година Бог ще ви раздвижи. Това е годината на раздвижване. Пастор Калоян, заповядай. Бог търси ключови хора. Това, което искам да ви кажа, че Бог търси един човек, ключов, за да докосне множества. Той не търси множества, за да докосне един човек. Пак ще го повторя. Бог търси един човек, ключов, за да докосне множествата. Той не търси множествата, за да докосне един човек. Колко от вас изпомните за самарянката? Исус я среща на кладенеца. Исус разговаря с нея. До този момент, в който Бог я трансформира. И тя отива и докарва почти цял град Самария пред носете му. Ключов лидер. Бог търси ключови лидери. Не е била просто самарянка. Ключов лидер. Без значение, че нейният авторитет беше паднал толкова ниско. Нека ти кажа, ако авторитетът ти е паднал, ако имаш лошо минало, ако нещо ти се случи, Бог е специалист по възстановяване на авторитети. Бог е специалист по възстановяване на авторитети. Едно от имената му е възстановител на развалини. Бог е възстановител на развалини. Окей? Така че Бог дойде, реставрира животът на тази жена. Ключов лидер. И тя донесе множествата от този град. Не беше нужно Бог да отиде да докосва всичките множества или целият град Самария, за да може той да докосне тази жена. Не, беше обратно. Той намери ключов лидер и целият град дойде при него. Колко от вас изпомните за тази история, която се намира в Лука, 8 глава, където Исус беше на Галилейското езеро, идват множества при него, също и майка му, и братята му, и Исус изведнъж казва: нека да минем от другата страна. Чакайте малко. Исус оставя множество, за да отиде от другата страна, само за един човек. Нещо не е наред. Нека да ви кажа нещо. Ако ние служителите трябва да направим тази гимнастика, никога не бих оставил множество, за да отида при един човек. Но Исус го направи. Ние не бихме оставили голямо помазание с голямо множество, голяма конференция, за да отида да послужа на един и то обладан. Ще ви кажа нещо. Беше ключов лидер. Изведнъж обаче се нададе буря. За тази буря малко по-късно ще говоря. Отиде и освободи обладаният. Местните виждат какво се случи. Идват и казват на Исус: моля те, напусни пределите ни. Исус е джентълмен, качва се на кораба и обратно се прибира. Но това, което Бог направи, местните не са го видяли. Той освободи не просто човек обладан, освободи лидер. Освободи ключов лидер. Помните ли, че същия той човек е казал на Исус: искам да те следвам. Той каза: не ме следвай, защото аз мога без теб да правя това, което мога, но ти ще започнеш сега от твоя дом. Библията казва, че той отиде и започна да прогласява името на Господа, това, което той направи за него в целия град. И какво мисля, че се случи? Това, което се случи с самарянката. Бог търси ключови лидери, които могат да отключват съдби. Между другото, мнозина християни са заключени съдби. Поради рани, поради страх, поради емоционално сриване. Знаете ли, че християните имат голям проблем с душата? Голям проблем има в християнските среди,
в душата, в емоцията, в ума, в волята. Не могат да взимат едно решение години наред. Трябва някой друг да ги бута, за да взимат решение. Емоция, емоционални, не могат да направят нищо, защото емоцията е блокирана, наранена от някой. Умът е блокиран. Имаме нужда от изцеление в душата. Всъщност не е това в темата, за която говоря, обаче ще мина малко. Исус разговаря с жената, която е била срината в емоцията, в душата. Знаете ли, не е лесно да имаш 6 мъже. Срината от всякъде. И аз не вярвам, че тя е имала 6 мъже, защото просто е обичала секса. Аз вярвам, че тя е търсила мъж, който да я изслушва. И всъщност това, което направи Исус, не са направили нейните мъже. Какво направи Исус? Той я изслушваше. Обърнете внимание на историята. Той задава въпроси, мълчи, тя говори. С две думи, тя получи изцеление от Исус, без Исус да й пророкува, без да се моли за нея, без да полага ръце. Той само я изслушваше. Който говори, че жените имат нужда от изслушване. Чувате ли ме? Жените имат нужда от изслушване. Аз нарекох тази проповед, когато някой съм я проповядвал, изцеление чрез изливане на душа. Мнозина хора няма на кого да се изливат душите. И всъщност Исус направи това, което нейните мъже не са направили. Той я изслуша. Тази случка искам да я върна малко назад. Казал Исус на учениците, нека да минем от другата страна. Обаче изведнъж се нададе буря. Помните ли тази буря? Нададе се буря, понеже врага се опита да спре Исус, понеже от другата страна. Легион, демони са били в този човек. Как ви се струва? Ако този човек не е бил наистина лидер, и то ключов, защо дяволът ще изпрати толкова демони в този човек? Значи е бил сериозно опасен за царството на врага. Това е била причината дяволът да издигне буря, за да не може Исус да стигне там. Искам да ви разкажа за две истории, почти едни и същи, само че с различни личности в различни времена. Имаме Исус в кораба заспал, имаме Йона в кораба заспал. Имаме буря при Исус, имаме буря и при Йона. Каква е разликата обаче? Разликата на бурята на Йона е, че той бяга от волята на Господа. А бурята на Исус е, защото е бил във волята на Господа. Разбирате ли? Нека да ви кажа. Понякога идват бури в нашия живот и ние не можем да разпознаваме бурята от кой тип характер е. Бог ли я изпраща? Дяволът ли изпраща? Нека да ви кажа нещо. Когато се надига буря или проблем в живота на християните, трябва да проверите. Когато разберете от какъв характер е бурята, лесно ще знаете как да постъпвате. Защото когато Йона бягаше от Бога, бурята беше поставена от самия Бог. Ако искаш, връзвай демони, ако искаш, гони. Аз вярвам в гони на демони, но няма да се случват нещата, понеже когато Бог създава буря, имаш нужда от покаяние и връщане там, откъдето си избягал. А при Исус бурята не беше от Бога, беше от врага. Така че когато Йона избяга от волята на Господа, трябваше лично той да плати с цена на живота си, за да спре бурята. Но когато бурята се надигна от врага в живота на Исус, в тази лодка или в този кораб, Исус трябваше само да каже, млъкни и утихни. Точка по въпроса. Обаче при Йона трябваше Йон да плати, хвърлете ме в морето и бурята ще утихне. И наистина бурята утихна. Мога ли само да ви попитам, каква вина имаха капитана и пасажирите в кораба, че проблемът на Йона се прехвърли в живота на целия кораб? Каква беше вината на тези хора? Никаква. Тогава защо ги постигна? Когато някой идва в живота на твоята лодка,
обаче е избягал от волята на Господа. Ще започнеш да притежаваш неговите проблеми. Колко от вас се сещате за будния син? Будния син бяга от баща си, помните ли? И отива в далечна страна. В тази далечна страна обаче изведнъж идва голям глад. Каква вина има тази страна, че голям глад дойде в тази страна? Някой беглец извън волята на Господа. Ето защо понякога, когато някой човек, който бяга от волята на Господа, идва в живота ти, ще имаш неговите проблеми. Затова е време. Чуйте ме добре. Затова е време, когато виждате такива ситуации, да направите всичко възможно, да върнете този човек в волята на Господа, иначе ще притежавате неговите проблеми. Ще имате неговите проблеми. Приятели, Бог търси ключови лидери. Бог търси ключови лидери. Ето защо в Битие 17 глава 5 стих там се казва: няма вече да се наричаш Авраам, а името ти ще бъде Авраам, защото те направих баща на множества народи. Направих те баща, а той все още няма син. Ако света трябва да те определи като баща, първото нещо, което ще попита, колко деца имаш. Но при Бога нещата работят по друг начин. Бог първо те прави баща, после ти дава син или дъщеря. Ако света трябва да те определи като крал, ще пита къде ти е короната. Но Бог първо направи Давид крал, после му даде короната. При Бога нещата работят по друг начин. Исус го казва: аз не ви давам както света ви дава. С две думи: аз не работя по начинът, по който света работи. Така че не очаквайте Бог да направи нещо както света го прави. Бог има различни принципи. Различни принципи. Няма да се наричаш Авраам, а името ти ще бъде Авраам, защото те направих баща на много народи. Извинявай, направих те баща на много народи. И Авраам трябваше да повярва и това му се вмени за правда. Обаче, чуйте, как виждам, че Авраам е бил ключов лидер. Какво щеше да стане, ако Авраам не беше повярвал на Бога? Какво щеше да стане с Авраам, ако не беше се съгласил с Бога и ако беше се отказал? Нека да ви кажа, тези множества народи, които Бог видя в него, щяха да бъдат абортирани. Сега разбирате ли защо нашето устояване да продължим пътя ще запази съдбите на някой, който Бог е видял в нас? Бог вижда в тебе нещо, което ти не виждаш. Направихте баща на много народи. И аз не вярвам, че той говореше само за Израел. Той видя и теб, и мен в Авраам. Понеже ние сме също Авраамово потомство в духа, преобразно. Той видя народи. Ето защо той е бил ключов лидер. Казва: направихте баща на много народи. В Битие 22 глава 4 и 5 стих там се казва: на третия ден Авраам повдигна очи и видя отдалеч мястото. Тогава Авраам каза на слугите си: вие останете тук с магарето. Аз и момчето ще отидем там и като се поклоним, ще се върнем при вас. Авраам не просто видя отдалеч мястото, но Библията ясно казва, че той е видял Исус разпънат на кръста на Голгота. Хора, Авраам преди закона. Авраам е живял преди закона. Авраам е знаел за Исус. И той е видял Исус разпънат на кръста. Самият Исус го казва в Йоан 8 глава 56 стих: баща ви Авраам ликуваше, че ще види моя ден, и го видя и се зарадва. Той видя Исус разпънат на кръста. Ето защо всички, чуйте ме, всичките ценни неща са започнали с Авраам, защото Исус беше основата на Авраам. Мога ли да ви демонстрирам нещо? Пастор Боби, ела за малко и вземи едно шише с вода. Стой тук. Просто направи така ръката си. Представете си, че това сте вие, шишето. Помните ли какво каза Исус на Петър? Според това, което казват хората: кой съм
аз, нали? Вие какво казват? Всички казаха различни пророци, но Петър получи откровение и каза, ти си Божият син. Исус каза, окей, на тази канара, си реч, не на канарата Петър, а на откровението, което Петър получи, който говори за Христос, каза, ще съградя моята църква. Ето я църквата, която си ти. И вече основата на църквата, която си ти, е Христос. Хвани шието здраво. Когато Христос е твоята основа, ще видиш какво се случва. По-късно, след възкресението, като вече имаме жертва, Библията казва, че Христос стана глава на църквата. Един път е основа на църквата, втори път е глава на църквата. Сега, надига се буря, като при Исус. Изкушения, проблеми, безпаричие, болести, разни неща. Погледнете, бутат ти живота от всякъде. Дали падаш? Казвам, дали падаш? Не, защото основата ти е Христос. И Христос е твоята глава. Ще ви покажа обаче друг вариант. Обърни ръката, брат. Когато основата ти не е Христос, а дарби, личности, може би пари, погледнете как се държи твоят християнски живот върху такава основа. Един малък проблем, изкушение си долу. Виждаш ли? Благодаря ти. Разбирате ли колко е важно Христос да бъде вашата основа, Христос да бъде нашата основа и да бъде нашата глава? Ето защо, когато минаваме през трудности, трябва да погледнем чрез вяра на кръста и всичките ни трудности ще губят смисъл. Всичките ни трудности ще губят смисъл. Авраам имаше проблем и то сериозен. Бог не искал от него да жертва агне. Искал е да жертва единородния си син, когото той обича. Нека да ви кажа нещо, църква. Бог никога няма да иска от нас това, което не харесваме. Той ще иска от нас това, което много обичаме. И знаете ли защо? Ако не ме питат, няма да ви кажа. За да може това, което имаш и това, което обичаш, да бъде поставено на алтаря на Господа. Там нещата се запазват. Там нещата се запазват и умножават. И умножават. Вие всички знаете, че Бог не е допуснал Авраам да убие сина си. Напротив, Бог му го е върнал. Но защо го поиска? За да бъде запазено и умножено. Как ще станат тези народи? Направихте баща на много народи. Как мислите, че тези народи се умножиха, като се запази животът на Исак? Но защо Бог го поиска? Всичко това, което попада в ръката на Господа, се запазва и се умножава. Мога да ви го покажа, когато Исус умножаваше хлябовете и рибата. Исус е казал на учениците, дайте им да ядат. Ама нямаме, Господи. И изведнъж апостол Андрей казва, аби тук има едно момче. Има един сандвич. Той каза, дайте ми го. Представете си, че сандвича идва и апостол Андрей му го поставя в ръцете на Исус. И какво стана? Този хляб, тези риби се умножиха, защото просто са попаднали в ръката на Господа. Всичко това, което попада в ръката на Господа, се запазва и се умножава. Приятели, Бог търси ключови лидери. Авраам беше първият човек, който видя Исуса разпънат на кръста. Авраам стана баща на много народи. Авраам беше бащата на вярата. Авраам стана праведен чрез вяра. Авраам беше първият човек, който даде десятък, между другото. Авраам беше за благословение на народите. Авраам беше ходатай. Авраам беше ходатай. Помните ли, когато Бог му е казал да скрие ли това, което ще направя от Авраам? Става просто Содом и Гомор да го унищожи. И Бог му е казал, че той ще унищожи Содом и Гомор. И Авраам започна да се моли за племенника си. Господи, ако има 50 праведника, ще унищожиш ли града? Той каза, чудесна идея. Няма. И Авраам започна да намалява бройката на 45 и стигна до 10. Знаете ли защо стигна до 10? Нали знаете, че ако не ви... Ако не ме питате, няма да ви кажа.
Все пак му е бил племенник Лот на Аврам. И Аврам знаеше колко членове са семейството му. Библията казва за Лот и жена му и двете му дъщери. Но къде са всички останали до 10 бройки семейство? Аз съм търсил информация за това. Учените казват, че Лот имал и синове. Но понеже е живял в Содом и Гомор, синовете на Лот станаха гелове. Аз като разбрах тая истина, се смаях. Ето защо Авраам е спял до числото 10, понеже се успокои. Ага, племеника ми има 10 членно семейство, всичко е наред. Но Авраам не знаеше, че децата на Лот се развратиха. Ето защо внимавайте къде закарвате децата си. Внимавайте какво поставяте в ръцете на децата си, особено смартфоните. Внимавайте, че стават най-големите порази и бели. Нека да ви кажа нещо. Днес имаме уникални Божи служители с силни проповеди, но с разбити семейства. Знаете ли, преди съм вярвал Бог, служение и тогава семейство. Докато не беше разтърсено семейство, аз щях да си изгубя семейство, между другото, за съжаление. Но само на Бога, че Бог ме възстанови и промених доктрината си. Бог, семейство и тогава служение. Мога ли да ви попитам? Ако искаме здрава нация, откъде тръгва? От здрава църква. Ако искаме здрава църква, откъде тръгва? От здраво семейство. Хело! Проверете всичките почти изцеления на Исус, който е правил пред 2000 години. И почти повечето процента на хората, които е изцелявал, знаете ли какво им е казал? Иди си у дома си. Дигни постелката си и си иди дома. Защо? Почни промяната от твоя дом. Почни промяната от твоя дом. Ние всички искаме да бъдем спасители на света. Евангелизации, конференции. Вижте, нямам нищо против конференциите. Сега ще правим конференция. Но въпросът е, къде поставяш ударението, е много важно. Защото ако не завършиш добре, ще бъде зле. Апостол Павел казва, пътя извървях. Вярата опазих. Време е да завършим добре. Амин. Време е да завършим добре. Така че Авраам беше ходатай. Авраам беше пророк. Авраам беше първият пророк, между другото. Нищо, че не беше толкова известен с пророческите си неща, но той беше пророк. Помните ли, когато Авимелех беше взел жена му за жена, за себе си, т.е. взел жена му на Авраам за себе си, и Бог му каза в съня на Авимелех, това е жената на Авраам, върни му жената на човека, понеже той е пророк. И той ще дойде да се помоли сега за тебе и за цялата ти околност, понеже Бог беше заключил утробите им. И знаете ли, Авраам, който Бог го направи баща на мнозина народи, нямаше нито едно дете. Нито едно дете нямаше. И сега трябваше да се моли другите да имат деца. А той все още нямаше. Как ви се струва? Името му буквално на еврейски означаваше: ей, баща с много деца. Той нямаше нито един. Той трябваше да свиква близо 25 години с това име. Ей, баща с много деца. Той нямаше нито един. Сега, Авраам, иди да се помолиш да им се отварят утробите, понеже ги затворих. И представяш ли си, Авраам отива да се моли за нещо, което той го иска от години. И първо го вижда той в живота на другите, после идва в неговия живот. Ако искаш да имаш това, което искаш да имаш, трябва да се радваш да го имат хората първо около тебе. Без завис. Без завис. Той беше пророк. Авраам беше приятел на Бога. Авраам е първият човек, който се поклони на Бога. Първото поклонение, където започва в Библията, започва с Авраам. Той каза на неговите двама слуги: стойте тук, аз и сина ми ще отидем, ще се поклоним и ще се върнем. Авраам имаше страхопочитание, той се боеше от Бога. Авраам успя да предаде своя Бог на Исак и на Яков. Библията казва, че Бог е Бог на Авраам, Исак, Яков най-малко до три поколения.
Въпреки че апостол Павел казва до 4, казва на Тимотей, ако не се лъжа, предай словото на верни хора, за да могат те да учат други, да са способни да учат други. Значи апостол Павел, Тимотей, предай словото на верни хора, 3, и казва да учат и другите, става 4. Ние трябва да предадем вярата на нашия Бог най-малко до 3-4 поколения. Авраам, Исак и Яков. Най-малко до 3-4 поколения. Ето защо ви казах преди малко, имаме силни проповедници, но с разбити семейства, защото не са успяли да предадат вярата на Бога си, на децата си. Знаете ли, смирено ви го казвам. Знаете ли колко се гордея, че виждам децата ми, те живеят в Англия. Аз живях също в Англия, но преди 2 години Бог ми каза се върна, аз се върнах. И в момента съм в България само със съпругата ми. 4 ми деца с семейства си живеят в Англия. И знаете ли колко се гордея, смирено го казвам, като ги виждам как служат и дори без моето присъствие. Без моето присъствие. Обичат Бога, служат на Бога, вярват Бога, готови са да плащат цена. Защото просто им предадох не моята религия, а им предадох моя Бог. Те видяха Бог в живота ми. И когато нямах, и когато имах. Знаете ли, че децата ми са видяли най-болните ми дни? Няма да забравя със съпругата ми. Една от снахите ми ражда в родилния дом в България. Трябва да изкарваме от родилния дом. Аз нямам една стотинка. Нямам никакви пари. И сме в пост 3 дена. Предаваме поста и нямаме какво да ядем вкъщи. Нямаме нищо абсолютно. Райни, викам, ще продължим поста. Няма какво да ядем. И същият Илия Панов, който служи и проповядва, няма какво да яде. И никой не съм роптал. И децата ми го видяха как не съм роптал и как съм благодарил на Бога. И как Бог промени състоянието ми. Да предадеш вярата на поколението си. Не изучаване на библейски курсове, а преживяване. Пример. Личен опит. Знаете ли колко мразя някой да говори за нещо? Имам 7 ключове за изцеление, имам 13 катинара за успех. Много ключове и катинари. Срещнал ли си този, за който говориш? Един Божи човек казва, не можеш да закараш някого някъде, ако първо ти не си бил там. Не можеш да закараш някого някъде, ако ти първо не си бил там. Бог търси ключови лидери. Бог търси ключови лидери, приятели. Бог стартира човечето с Адам, но започна вярата с Авраам. Това са две различни неща. Бог стартира човечеството с Адам, но започна вярата с Авраам. Защото Бог знае с кого какво да започне. Каква е била разликата обаче между Адам и Авраам? Авраам предаде вярата си на Исак. Адам предаде падението си на Каин. Ние предаваме на поколението си, на децата си това, което имаме. Някои предават вяра, други предават падения. Така че твоето устояване ще бъде устояване и на твоите деца и на твоето поколение. Дължен си да стоиш, човече. Чуваш ли какво ти казвам? Дължен си да продължиш пътя и вярата, понеже това ще рефлектира върху твоето поколение. Ако искаш децата ти да бъдат в Бога, стой! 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 Ние предаваме това, което имаме. Битие 22 глава 9 стих. Като стигнаха на място, за което Бог му беше казал, Авраам издигна алтар, нареди дървата и като върза сина си Исак, го сложи на алтара върху дървата. Вие знаете, че Бог не е допуснал Авраам да убие сина си. Но къде е бил Исак? На алтара, на Божия алтар. Нека да ви кажа нещо. Ако ние не поставим децата си на алтара на Бога, ще бъдат поставени на чужди алтари. В дискотеки, в наркотици, в публични домове. Ако не бъдат децата ни поставени на алтара на Бога, ще бъдат поставени на други алтари. Бог търси ключови лидери. Бог търси ключови лидери.
Между другото, Бог започна вярата с бащите, но ще завърши вярата с синовете и дъщерите. Не знам дали разбирате какво казвам. Бог започна вярата в лицето на Авраам. Бог започна вярата в лицето на бащите, в лицето на Авраам. С две думи, Бог започна вярата с бащите, но ще завърши с синовете и дъщерите. В Деяния на апостолите 2 глава 17-18 стих, и в последните дни, каза Господ, ще излея духа си на всяко създание, и синовете ви, дъщерите ви ще пророкуват. Късният дъжд започва с синовете ви и дъщерите ви. Нека да ви кажа, слава на Бога за бащите. Аз съм и духовен баща, и биологически, и продължавам да бъда такъв. Но нека да ви кажа, нашия дъжд е на привършване. Дъждът се прехвърля върху синовете и дъщерите. И ако не си подготвил синовете и дъщерите за това време, като това, дъждът има вероятност да ги пропусне. Вярата започна с бащите в лицето на Авраам, но ще завърши с синовете и дъщерите. Така че, приятели, дайте им шанс на малото поколение. Много се радвам за това видео, което сте направили, за това, че инвестирате върху малото поколение. Мога ли ви кажа нещо? Ако не ме питат, няма да ви кажа. Когато съм бил пастор на църквата, която в момента пастор Борис води, знаете ли как ме наричаха? Примерно питат няколко, къде отиваш на църква? Е, вика при пастор или вика, тоа с малките деца. Нека да ви кажа нещо. Вярно, че църквата ни беше наистина с малки деца, младежи, имахме и възрастни, но повечето бяха деца и младежи. Днеска тези младежи, може ли да се изправите? Днеска тези младежи и тези деца са семейства, които водят църкви. Днеска тези малки деца, с които са ме упреквали, водят църкви, трансформират нация и са в острие в ръката на Господа. Не пренебрегвайте малото поколение. Дайте им на малото поколение да се молят, да пророкуват, да проповядват, да декларират, да хвалят Господа. Синовете и дъщерите ще започнат да пророкуват. Казвам ви, нека да ви кажа нещо. Обърнете, ако искате да чувате гласът на Господа, колко от вас искате да чувате гласът на Господа? Обърнете внимание на това, което казват децата ви, дори да бъде на две години. Понякога Бог ще така ще го употреби, че ще се смаете. Ще се смаете. Бащите са силни с послушание и познаване на Бога, а синовете са силни в изговорените слова. Може да го видите това в 1 Йоан 2:14. Писах на вас, бащи, защото познавате от начало този. Младежи, писах на вас, защото сте силни и Божието Слово стои във вас. Божието Слово стои в младите, но за да бъде освободено, трябва да им дадете шанс. Аз им давах на тия малки деца, които днеска са семейства, давах им да се молят, да пророкуват, да проповядват, да пеят, да хвалят Бога. И аз стоях отстрани и ги наблюдавах. Когато правяха грешки, коригирах, обаче ги бутах напред, бутах ги напред. И днеска тези малки деца са семейства и служители. И някои от тях в момента живеят в Англия с трансформиран живот. Бог търси ключови лидери. Ключови лидери. Защо Бог му позволи на Авраам да види Исус разпънат на кръста? Поради три причини. Имаше страхопочитание от Бога, беше пророк и беше приятел на Бога. В Битие 22 глава 12 стих там се казва и рече, да не простреш ръката си на момчето и да не му сториш нищо, защото сега познах, че ти се боиш от Бога. Приятели, тези, които се боят от Бога, се покланят с всичко. Не с част, с всичко. Абсолютно с всичко. В Псалм 25:14, тайната Господна е с онези, които му се покланят. Бог му разкри Христос, защото тайната Господна е с онези, които се боят. Хора, знаете ли какъв е проблемът на църквата днес? Изгубихме страха си от Бога. Изгубихме страха си от Бога. Нека да ви кажа нещо. Аз живея под благодат. Проповядвам благодат. Вярвам в благодата.
Срещнах благодата няколко пъти. Последния път съм я срещнал преди 2 години в реанимацията. Щях да умра. Бях болен 45 дена в болницата. Но днес чувам да се проповядва за благодат, която няма нищо общо с истината. Проповядва се за благодат и нека да ви кажа защо. Просто са чули за нея, без да я срещнат. Аз не съм чул за благодата. Аз я срещнах. За пореден път съм срещнал тази благодат в реанимацията. Той беше в стаята ми. Исус е бил в стаята ми. Усмихна ми се. И думичка не ми е казал. Само ми се усмихна. И знаеш ли какъв израз излезна от усмивката му? Всичко е наред. Аз те държа. И буквално Бог възстанови всичко в мен. И цели ме съвършено. Аз проповядвам за благодат. Не защото съм чул за нея, а защото съм я срещнал. Но тази благодат няма нищо общо с истинската благодат, която в момента се проповядва за това, че не е хубаво да вкарваш страх в църквата. Не е така. Исус е взел нашето осъждение. Онези, които са в Христос, са ново създание, няма осъждение. Точно така, няма осъждение, но за не, онези, които са ново създание, а новото създание не греши. Новото създание не греши планирано. Новото създание не се прикрива с Бога, а се покрива с Бога. Някои християни се прикриват с тази благодат, вместо да се покриват. Има разлика. Има разлика. Изгуби се страха. Мога ли да ви попитам, защо Люцифер на небето се разбунтува срещу Бога? Някой от вас ще каже, може би, защо се е възгордял. Така е. Но основно се разбунтува срещу Бога, понеже нямаше страх от Бога. Люцифер се покланяше на небето пред Бога, но само се покланяше с музиката, но не и със сърцето си. Една трета част от ангелите се покланяше на Бога. Те се покланяха на Бога, но само с музиката си, но не участваха сърцата им. Знаете ли защо? Последваха Люцифер. И знаете ли какво? Всичко това говори, че можеш да бъдеш в присъствието на Бога и да нямаш страх от Него. Люцифер е бил в присъствието на Бога и нямаше страх от Бога. Юда беше в присъствието на Исус и нямаше страх от Исус да го предаде. Адам и Ева са били в присъствието на Бога в Едемската градина и нямаха страх от Бога, затова посегнаха от дървото и са яли. Колко от вас си спомните за Анания и Самфира? Те умряха в Божието присъствие за това, че са позволили Сатана да изпълни сърцето им, за това, че са излъгали Святия Дух. И те паднаха, умряха. И какво казва след това Библията? Че цялата църква ходеше в страх от това, което видя. Ако Анания и Самфира са били, да кажем, невярващи. Защо църквата се страхува това, което се случи с Анания и Самфира, което говори, че може да се случи на църквата? Приятели, страха се изгуби от църквата с тази фалшива благодат, за която се говори в момента. Проповядвам благодат, живея благодат, но тази благодат няма нищо общо с истината, понеже е благодата, която получи. Всъщност апостол Павел го каза, това, което ще ви прочета. Чуйте ме. 2 Коринтени 7:1. И така, възлюбени, казва апостол Павел, който получи благодата и проповяда за благодата. Като имаме тези обещания, нека да очистим себе си от всяка плътски духовна нечистота, като се усъвършенствуваме в святост и страх от Бога. В какво да се усъвършенствуваме? В святост и страх от Бога. Авраам не пожали сина си, понеже се боеше от Бога. И тук не говорим за такъв страх от Бога, студен страх, като всеки момент Бог ще те удари, ще те убие, ще те унищожи. Говорим за страх в почет. Страх в почет. Мога ли да ви кажа нещо? Ако не се страхуваш от Бога, ще дойде време да се уплашиш от Бога. Аз правя разлика между
това да се страхуваш от Бога и да се плашиш от Бога. Адам и Ева не се страхуваха от Бога, затова посегнаха към дървото. И когато Бог дойде и попита Адам: Адаме, къде си? Той каза: скрих се, понеже се оплаших, че съм гол. Понеже не се страхуваш от Бога, дойде време сега да се плаши от Бога. Ако не се страхува църквата от Бога днес, утре може да дойде време да се плашиш от Бога. Какво ще бъде твоето становище, на къде ще вървиш? Между другото, тези, които се плашат от Бога, има защо да се крият. И има какво да крият. Адам криеше голотата си. А тези, които се страхуват от Бога, няма какво да крият от Бога. Те са, много ми хареса това, което писа, да започнем годината с чисти сърца. Чисти сърца. Чисти сърца. Деяния на апостоли 9:31. И така по цяла Юдея, Галилея, Самария църквите имаха мир и се изграждаха, като ходеха в страх от Господа и в утехата на Святи Дух се умножаваха. Ходеха в страх от Господа. А, брате, не проповядвай страх в църквата. Това е закон. Моля? Апостол Павел го пише, който проповяда за благодата. Нещо кривнахте, братя. Кривнахте. И може би, за да си прикриете номерата на китайката. Съжалявам да го кажа. Mm-hmm. Така че Авраам, на свършване съм, слава Исус. Авраам се поклони на Бога, защото имаше страхопочитание от Бога. Но имам новини за вас. Авраам се покланяше на Бога, защото се страхуваше от Бога. Но когато Авраам се покланяше, нямаше се предвид, че той отиде да изпее 2-3 бавни песни. Поклонението не е бавна песен. Приятели, аз съм също и хвалител и продължавам да бъда такъв. Поклонението не е бавна песен. Ако поклонението беше бавна песен, защо Авраам не е казал на неговите двама слуги: вие стойте тук, аз с сина ми ще отидем, ще изпеем 2-3 бавни песни и ще се върнем? Ако поклонението беше бавна песен, защо Сатана не е казал на Исус в пустинята: всичко това ще дам, ако ми изпееш 2-3 бавни песни? Не, поклонението е послушание и покорство. Послушание и покорство. С две думи, Сатана поиска от Исус да му се покори. Авраам отиде да се поклони, сиреч, да се покори на Бог това, което Бог му е казал. Между другото, знаете ли, че има нива да бъдеш вярващ, брати и сестри, и да бъдете християни, и да бъдете приятели на Бога? Това са нива. Вярвам, че Бог обича всички, но не със всички е приятел. Понеже за приятелството има условия. Исус го е казал на учениците: вие сте мои приятели, но ако пазите това, което ви казвам, и ако вършите това, което ви казвам. Така че Авраам извърши това, което Бог му каза. Искам сина си, когато ти обичаш. Когато Бог му го каза, аз вярвам, че Авраам не е спал. Колко от вас, ако Бог ви поиска нещо ценно, вие ще ходите и ще спите спокойно. Авраам не е спал. И Библията казва, че рано сутринта той е тръгнал, който говори, въобще не е спал. И рано сутринта е тръгнал, дори не е казал на жена си. Защото представете си да каже на жена си: отивам да убия Исак. Какво? Щеше? Разбирате ли? Авраам е бил готов на всичко. Така че когато Бог му каза: спри, видях, че ти се боиш от мене. И казвам го това за хората, които проповядат глупава благодат за това, че не трябва да говорим в църквата за страх, Бог е взел нашето наказание и така нататък. Чуйте ме добре. Авраам живееше преди закона, нямаше закон. Авраам живееше преди закона. Така че Бог искаше да види той има ли страх от Бога. И не говорим за страх студен, демоничен. Бог ни освободи от всеки страх. Ние не трябва да се плашим от Бога, че той ще ни убие.
Бог иска взаимоотношение с нас, пък как така ще се плашим от Него? Той иска взаимоотношение, но говорим за страх на почет. Почет е различен страх. Ако имаш страх, няма да посегнеш към наркотици. Ако имаш страх, няма да ходиш да си платиш хотелска стая, за да спиш с чужда жена и чуж мъж. Ако имаш страх от Господа, няма да ходиш да кажеш три кутии цигари. Между другото, не че съм за цигарите, не можеш да бъдеш свободен от нещо, за което си плащаш всеки ден. Три кутии цигари. Господи, освободи му от тия цигари, обаче отиваш три кутии. Не можеш да бъдеш свободен от нещо, за което си плащаш всеки ден. Така че поклонението, приятели, е покорство. Покорство е. Искам да ви кажа каква е разликата между поклонението на дяволът и поклонението на Бога. Защото и Бог иска поклонение, и дяволът иска поклонение. Нека да ви покажа разликата. Матей 4:8-9. И го заведе на една много висока планина, показа му всички царства на света и тяхната слава и му каза: всичко това ще дам, ако паднеш да ми се поклониш. С две думи, ако се поклониш на дяволът, той ще ти даде. Но ако се поклониш на Бога, ти трябва да му дадеш. Това може да го видим в Матей 2 глава 10 стих, където мъдреците дойдоха и се поклониха, като дадоха на Бога. Разликата между поклонението на дяволът и Бога. Когато ти се поклоняш на дяволът, той ще ти даде. Ето защо дори християни предпочитат да се поклонят на дявол, понеже той дава. Нека да ви кажа нещо. Той ти дава, но ще ти го изкара през носа. И ако забелязвате, Сатана знае как да плаща цена. Всичко това казваш ти дам. Сатана знае как да плаща цена, но църквата днес не знае как да плаща цена. А, брате, платено е на кръста. Нека да ви кажа нещо. Аз проповядвам това, че наистина Исус е платил на кръста. Чуйте ме добре. Всичко свързано с живота на християнина. Той е платил за спасението, за изцелението, за свободата, за живота. Абсолютно всичко. Но християни трябва да платим цена за вярата ни. Това е съвсем различно. Колко от вас сте тук вече като време? Колко време? 3 часа? 2? Това е плащане на цена. Вие можахте да бъдете на друго място в момента. Но вие решихте да платите цена да бъдете тук. Това означава плащам цена за вярата си. Аз съм платил цена за вярата ми, когато съм оставил музиката си. Аз съм бил светски музикант в света. Свирих по ресторанти, по сватби. Платил съм цена за вярата ми. Оставих музиката си. Платих също цена за вярата си. Аз живеех в Канада. Оставих Канада. Аз съм живял там. Колко от вас, ако сте били в Канада и ще вземете, просто сънувате един сън и Бог ти казва: връща се в България, взимам Канада и оставям на алтара. Колко от вас? Разказах това на едни пастори. Знаете ли какво ми казаха? Ти си ненормален. Ако Бог беше го направил за мен, нямаше да напусне. И аз казах: затова Бог не ти го е дал. Христос е платил цена на кръста за изобилният ни живот, за спасението ни, за изцелението, за свободата. Платено е, свършено е, направено е. Кажи, направено е. Но църквата трябва да плати цена за вярата си. Някой от вас сигурно има сблъскване за това дали да се откажеш от Бога. Родителът те бие или някой. Баща ми ме пребиваше да се откаже от Бога. В казармата са ме прибивали майори, офицери, командири. Пребиваха ме. Генерал дойде до мен и каза: ти защо се молиш? Щеха да ме вкарат в ареста. Но аз платих цена за вярата ми. Днеска, ако някой те удари един шамар, ще напуснеш църквата завинаги. Поставя да ядеш и умруци, и кубинки. Знаете ли кубинки? Подобни като на пастор Калуян. Чуйте ме добре. Офицерът ми казва: копай! И аз копая, и като забих кирката, дърпам кирката, не кирката, аз я дърпам, тя ме дърпа и отидох напред. И той точно тогава изчака този момент и като ме ритна ето тука. И знаете ли какво ми каза? Кажи сега на твоя Бог да ти изкара от ръцете ми. Ще ми вярваш в Бога, а? Бам! Един друг старшина ме накара, хвърли вода в столовата. Хвърли вода и хвърли пяна. И каза: няма ти дам никакъв парцал. До утре сутринта, ако всичко това не е сухо, умираш. Аз свалих военните си дрехи, отвънка зима, сняг, и с дрехите си бърша цяла вечер без да спя. И после на сутринта трябва да бъда настроя и обличам мокрите дрехи. Бог ме опази да не умра от плевмония, но съм платил цена за вярата ми.
някой в момента малко да те коригира. Пастора, малко да те коригира, веднага ще смениш църквата. Боже Господи! И днес ще ми говориш, ще ви кажа три ключа за вяра. Какви са ключовете? Катинарски? Срещнал ли си изобщо? Сблъскване, имал ли си изобщо за тази вяра? Милост. Милост. Просто милост. Ще прехвърля някои неща, защото просто нямаме време. Искам само да ви кажа, че послушанието и страхопочитанието са много важни да бъдат част от живота на християните. Вижте, 1 Йоан 4:17, ако не се лъжа. Там се казва, както е той, така сме и ние. Я да видим какъв е бил той. Той е бил послушен до смърт на кръст. В такъв случай ние бунтари ли да бъдем? Ние непокорни ли да бъдем? Вярно е, че нашето християнство не се основава върху нашето послушание, а върху неговото. Това не ни прави тогава да бъдем непослушни, бунтари. А аз съм под благодат. Не, ти се прикриваш тази благодат. Както е той, така трябва да бъдем и ние. Какъв е бил той? Послушен. Послушен. Така че страхопочитанието и послушанието трябва да бъде част в живота на църквата. Да бъдем послушни. Нека да ви кажа и с това ще завърша. Колко е важно послушанието? 2007 година. Аз имам решение да емигрирам в Канада. И съм живял в Канада. Подготвях документите да взимам цялото ми семейство. Легално, без проблеми. Исках просто да започна нов живот и да забравя за България и да си остана в Канада. Аз съм живял в Канада. В един момент аз сънувам сън и Бог казва, време е да минеш през народа. Ставам от съня. Служих там в една църква. Ученик на Кенет Хеген. Много сериозна, огромна църква. Човека беше готов, къща, абсолютно всичко и да премести семейството ми. Но аз казах, Бог ме призовава в България. Той започна да удря на бюрото си. Беше скъпо бюро, махагонско. Каза, не, ти си за тука. Не, ти си за тука. Викам, не. Искам да бъда покорен на Господа. Ти разбираш ли, ако имаш канадски паспорт, ще превземеш света. Викам, аз пак ще го превзема. Но аз отивам в България, понеже Бог ме призовава. И нека да ви кажа нещо. Ако не бях послушен на Бога да се върна в България, нека да ви кажа какво щеше да бъде абортирано. Нали ви казах, ако Авраам не беше стоял и повярвал на Бога, народите щяха да бъдат абортирани. Ако аз бях останал в Канада, първо, снахите ми, които в момента имам, нямаше да бъдат те. Второ, внуците ми, които сега имам, нямаше да бъдат те. Трето, църквите, които в момента имаме, нямаше да ги има. И хората, които Бог отключва чрез служението ми, нямаше да ги има. Щяха да бъдат абортирани. Аз просто Илия Панов щях да си живея живота там. Но знаете ли, когато си извън волята на Господа, помните ли бурята в кораба на Йона? И помните ли глада в онази страна? Може би Канада щеше да страда поради мен. И може би нечи кораб щеше да се разтърси поради мене. И знаете ли какво се случи? Ако не ме питат, няма да ви кажа. И с това ще завърша. Аз се връщам от Канада с прескачване от Германия. Качвам се в самолета от Германия за България. Летиме, гледаме България отгоре и получаваме съобщение. Не ни позволява да кацаме в България, отново ни вършат Германия. Оп, отново ни вършат Германия. Викам, случва се. Приятели, втори път. Летиме върху България. Оп, обратно Германия. Не ни пускат да кацаме. Викам, нещо не е наред. И сетирох ми припомня. Исус е казал да минем от другата страна. Врага не те иска в България. Чуйте ме добре. Трети път се случва. Летиме върху България. България не ни позволява. И капитанът взима решение, вместо да ни върне в Германия, отива и ни сваля в Румъния. И от Румъния с автобуси ни прибират. И чуйте ме добре. Бог ми светил пред небето и земята. Имам свидетели, пастор Борис. Имахме 6 месеца служби. По 6 часа и никой не си тръгва залата, препълна на онази малка зала на втория етаж. Точно тогава Бог отпуши пророческото измерение в мен. Виждате ли колко е важно да бъдем послушни на Бога? 2016 година Бог ми казва да замина за Англия.
И аз бях покорен и послушен. И беше против моята воля. Аз съм живял в Англия преди това и мразех Англия. Бях запалил документите си, банковата сметка, insurance number, CS карта, която без нея не можеш да работиш в Англия. Всичко запалих в печката. Казах, не искам в Англия. И Бог каза, сега съм аз. Когато умреш за нещо, Бог идва. И отидох в Англия против моята воля. Ако искаш да разбереш дали си в Неговата воля, твоята няма нищо общо. И отидох в Англия и срещнах един Божи човек. Буквално го видях като фараона. Когато Йосиф срещна фараона. Точно така го видях. Даже ако си спомнеш, направихме конференция в зала 1, точно на сцената помнят какво съм го казал. Точно това съм го казал. Този човек ме разпозна. Колко от вас спомняте, че брат на Йосиф не го разпознаха, а фараона го разпозна. Каза, ти си, в тебе има Божий дух. Давам, казва, да управляваш страната ми. Пастор майка ме разпозна като служител и ме изтласка напред да основавам църкви. Ако не бях послушен на Бога, тези църкви нямаше да ги имаме. Пред 2 години Бог ми каза да оставя Англия, да се върна в България. И чуйте ме, всички тези гимнастики, които правя, нямам никаква заплата. Някой може би си казва, а той основава църкви, на всяка църква му дават еди колко си пари. Нека да ви кажа, живея на вяра, имам свидетели. Имам свидетел. Живея на вяра и Бог не ме оставя. Бог не ме... Не го вярвате. Тогава не ми казвай ви, че те вярващи. Защото вяра, вярата е убеждение за неща, които не се виждат. Ама от кого? От човека не се виждат. Не се казва, че от вярата не се вижда. Вярата ги вижда, ти не ги виждаш. Послушанието is very important, by the way. It's very important. Хората, които в момента, моля ви, простете ми, да Бог да ми прощава, още 3 минути да взема. 3 минути. След това Бог ми каза, между тези години, които ви разказах до сега, да изляза от квартал факултета. Послушен бях, излязох и съм живял 7 години под наем в Люлин. В същото време започнах да говоря на хората от църквата, да мечтаят и да напускат квартала. Те ми казаха, ама пасторе, нямаме пари. Викам, мечтите нямат нужда от финансиране. Почнете да мечтаете. След това Бог направи така, че заминахме в Англия. И всичките тези хора, над 20 няколко човек, всички тези хора днес говорят перфектно английски. Децата има образование. Имат по 2 имота. Собствени, купени, без кредити. И са извън факултета. Може ли добро да излезе от Назарет? Може ли нещо добро да излезе от факултета? Ако виждате мен и ако виждате хората около мен, значи може. Окей? Благославям ви. Нека да завърша с тази молитва. Бихте ли затворили очи? Татко, понеже знам, че тая църква е ключова. Пастор Коян, както и пророк Стоил, между другото, знаете да отключвате съдби. Моля се за вас, пророчески този глобус, който ви подарих, нека Бог да ви разширява пределите, да ви изпраща там, където Бог ви иска. Да се разпалват божествени огньове в домовете на Господа. Да се раждат нови съдби в името на Исус. Точно сега. Да бъдете глас в нациите, не в нацията, в нациите. Глас в нациите. В името на Исус. Всички да кажат амин. Халелуя. О, вау, нека да слава на Бога. О, вау, колко от вас сте благословени от това послание. Вау. Какво стабилно, зряло, силно слово. Сега малко искам... Знам, че бяхте благословени. Искам малко да съберем специално дарение за пастор Илия, понеже аз вярвам, че трябва да седем в него да благослови. Искам да се приготвите, но... Вижте, това е много интересно. Понеже миналата година беше годината за най-много отворени врати за мене. Просто изненадващо. И знам, че това е пророческо, понеже е свързано с църква вдъхновение. И аз вярвам, църквите, които ще стартираме и ще основем,
знаете ли, преди буквално няколко дена, някои хора знаят, няма да казвам имена, бях поканен на една среща по Zoom, където бяха 10 човека. И на тази среща бяха, може би, пет от топ лидерите в момента в целия свят, християнски. Аз се чуехме, какво правя аз там? Даже питах човек, който ме поканя, викам да няма грешка. Написах, викам да няма грешка. Да не си сбъркал нещо. И човека каза, не искам да си там. И аз, някакси като го дари той глобус, и той не знае за това нещо, но аз буквално, сякаш това е потвърждение, че Бог прави нещо. Бог е сложил ръката си върху тая църква, върху това служение. И знам, че по някакъв начин Бог иска да има влияние в региона, на Балканите, в Източна Европа. И някой знам, че някои идват и от много травми от миналото през годините, но знам, че това, което Бог прави в момента, е изцеляващо, е нещо истинско. Искам да държите очите си на Бога в този целия процес. Но това, което искам да кажа, пастор Лия, това беше, благодаря ти за словото. Уникално слово. Това, което ми хареса, няколко неща. Акцента, който говори за семействата, страха от Бога. Аз съм много съгласен с тебе. Така наречената хиперблагодат, която в момента навлиза в църквата и се говори, че всичко просто трябва да е, разбираш, да няма нужда да страхуваме. Просто няма нужда да респект от Бога. Всичко е тати, татенце. Моя апостол Номи Дауди беше казал един път, аз имам проблем, като се обръщам към Бога на тати. Не, че не мога, защото просто имам чувство, че съм фамилиарна и затова се обръщам към него. Татко. И знам, че някой от вас няма да го разберете, сигурно това нещо, защото не говорим за легализъм, говорим за респект и почет към Твореца на Творците на този целия свят. Нека за малко ставим пред Бога. Господи, благодарим Ти за това слово. И аз знам, че това беше пророческо слово от Тебе, Господи, към Твоя дом. Аз знам, че работиш, Господи, в Твоя дом и още оформяш, Господи Боже. Оформяш, Господи. Очистваш и оформяш, Господи, Твоя дом. Благодаря Ти, Господи, за Твоите посланици. Благодаря Ти за апостол Илия Панов, Господи Боже. Благодаря Ти, Господи, че и за Райна, Боже. Благодаря Ти за Твоя прекрасен дар, Господи, който сподели това послание на поклонение, Господи Боже. Че се покланяш не с 2-3 павни песни, ние го знаем много добре, но чрез жертва, чрез предава неща на алтаря. И това е невероятно послание, което трябва да бъде чуто върху цяла България. Аз специално се моля да го благословиш. Благословиш служението му дори през тая година. Благодаря Ти, Господи, че Ти буквално, Господи Боже, му даваш установяващо измерение през тая година. Да установи пределите, Господи, измеренията, Господи Боже, да укрепи, Господи Боже. И буквално му даваш, Господи, тръба в устата, Господи Боже, мегафон, Господи, да говори, Господи, в нациите, по нациите. И го благославям. Благодаря Ти, Господи, за това взаимоотношение, за това заветно партньорство, Господи Боже. Благодаря Ти, Господи Боже, че още началото на година може да ни служиш, Господи, толкова силно като дом, Господи, пророчески установяващо, Господи Боже. Господи, благодаря Ти. Аз се моля всеки един отново, Господи, сега да хване от Твоя огън, Господи Боже, да хване, Господи, Твоето измерение и да може, Господи, да тича с това, Господи, през тая година. В името на Исус Христос от Назарет се покланяме. Ти отдаваме цялата слава. Нека се поклони с една песен. Искам да пуснем копичките. Искам всеки да сее сколкото му сърцето му просто да сее, понеже вярвам, че това е включило да благословим Божия мъж в името на Исус от Назарет. Господи, благодаря Ти.